ден, уважаеми представители на медиите, на финалната заключителна конференция по проекта Подобряване на управлението на околната среда в младежки, в малки средни предприятия, управлявани от младежи. Фокусът, главната тема на проекта е върху разработването на специални процедури за популяризиране и организиране, насочени към успешното разпространение и ефективното внедряване на системи за управление на околната среда, накратко СЛОС, в предприятията. Като по проекта се работи изключително с малки средни предприятия, които са ръководени от младежи. За целите на проекта определихме младежи за хора до 40 години. В трансграничния регион на Гърция и България те обхващат по-конкретно района на Централна Македония в Гърция и три области от България – Хасковска, Смолянска и Благоевградска. Стратегическите цели на проекта са установяване на принципите за качество на околната среда сред трансграничните малки средни предприятия, управляване от младежи, интегриране на принципите на устойчиво развитие и опазване на екологичния капитал в трансграничния производствен модел и популяризиране и обмен на добри практики в рамките на територията на региона. Като бяха организирани 6 учебни визити в трансграничния регион, в Драма, 2 в Солун, в Благоевград, в Смолян и в Хасково. Резултатите от проекта, които постигнахме, са 5 местни пилотни мрежи за въвеждане на системи за управление на околната среда, повече от 500 участници в обучителни семинари за въвеждане на системи за управление на околна среда, екологичен бизнес и защита на природните ресурси. Имаме единен модел за прилагане на система за управление на околната среда въз основа на стандарта EMAS, който е еквивалента на ISO стандартите, признат в Европейския съюз. Имаме един оперативен център за знания, който е онлайн център и функционира в офисите на всеки един от партньорите в зоната на действие на проекта. Очаква се по проекта да бъдат подкрепени общо 30 000 квадратни километра местообитания за постигането на по-добър природозащитен статус. Мога да ви покажа модела за прилагане на система за управление на околната среда на екраните. Това е системата, влизаме, система за управление на околната среда. Ако искате, може да погледнете на екрана от вас. Имаме развити теми по растениевъдство, животновъдство и информация за предприятия, които целят да ви информират за намаляване на количеството невъзобновяема енергия, използвана в предприятията, намаляване на газовите емисии в атмосферата, пречистване на отпадъчни води, обработка на твърди отпадъци от производството. И сега ще ви покажа, може пак да обърнете камерите. Имаме курсове в онлайн центъра за знание, разработени безплатни курсове по пчеларство, практики свързани с подобряване на условията при отглеждане на селскостопанските животни, устойчиво земеделие, торене, напояване, засаждане, компостиране, ерозия, растителна защита и последният е защита на животните. Това са резултатите, които сме постигнали. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви приятен ден. Как могат да се запишат на тези курсове безплатни фермерите? Можете да посетите сайта, който ще разпространиме в съобщението, който бяхме разпространили съобщението до вас. Като посетите сайта, има линк, който се последва за влизане и там правите регистрация като в обикновен сайт. Веднъж регистрирали сте се
имате достъп до всичките онлайн курсове.